Много добре. Чувствам се много добре с диетата. Карам си, топам си топката, както казват. Тренирам, спя, пия вода и почивам. Нищо друго. Смятам, че за следващите 3 седмици ще бъда супер подготвен. 600 грама надолу. Добре. С подкрепата на Фитспо. Протеинови барове от ново поколение. Преди 10 седмици ви запознахме с петима, които поеха по пътя на промяната. Промяната, която ще преобърне живота ни в нова за тях посока. Кирил, Стела, Кристиян, Валя и Мирослав преобразиха себе си за първите 8 седмици с помощта на техните треньори. Промяната обаче не беше според очакванията на балкански шампион Богомил Йорданов, който не беше доволен от Кристиян и неговата форма въпреки покачените над 8 кг. Мирослав от друга страна не успя да промени значително теглото си, но видимо подобри формата си, в това число релефа и сепарацията си. Валя продължи да сваля килограми до седмица 8 от своята трансформация и да задържи свалените килограми въпреки своето заболяване на щитовидната жлеза. Кирил показа силен старт през първите 4 седмици, но след това показа сериозни колебания на кантара и покачване на теглото, което разклати доверието на неговия треньор Дани Славов. Стела обаче показа твърда воля и упоритост, въпреки тежката си подготовка, продължаваща вече над 4 месеца. Какво направиха участниците до седмица 10 и какво ще направят техните треньори за последните 3 ключови седмици от техните режими? Всичко това и още много в епизод 6 от Суперпромяната на Body Constructor. Крис, както забелязваш, тази тренировка води един приятел, който преди първо да се запозна, разбира се, Ян се казва. Стоян, приятел ми. Който преди 3 месеца си поръча програма от нас Body Constructor и поехме няколко тренировки заедно в една зала. И исках да те запозная с него, да ти го представя. Въпреки, че ти вече постигна някакви резултати, качил си килограми. Аз, знаеш, не съм винаги доволен от начина, по който тренираш, стигането ти до лодка, с кога тръгвам да ти помагам. Исках да ти представя Стоян, понеже когато направихме първата тренировка още с него, мен това много ме впечатли как не иска се отказва. Правим, например, стига до лодка с 5 повторения, аз му казвам, нали, още 3 с помощ, правим още 3. Той ка, не, искам още. И така последно се мъчи. Да, всичко от себе си, жа се го задата целия в пот. И почне първата тренировка, като направихме, аз почнах да, сам да се мотивирам, да се замисля, нали, преди съм стезавал. И тренирах някога тежко, обаче сега какво правя? Гледам го него, как тренира, колко тежко. И почнах сам да се мотивирам, сам и аз да тренирам по-тежко от това нещо. И както забелязваш, аз се промених малко по време на супер сериите, на супер промяна. Също. И затова исках просто да покажа на хората как Стоян тренира, защото има много голяма воля. Само 3 месеца и прави тренировки с щангите. И има доста добри резултати за 3 месеца. Много даже сериозно. Би казал доста добре. Здравей, Валя! За Марина разбрах от сайта Body Constructor, след като изчетох достатъчно нейни статии, нейния дневник. Разбрах през какво е преминала тя, докато стигне до тук. Мотивира ме много. Исках да променя също своята визия, исках да се чувствам добре. Затова реших да си поръчам от сайта нейна програма, хранителен и тренировъчен режим. В началото започнах, но доста трудно ми беше самата мотивация, специално с хранителния режим. Реших да се свържа с нея и да започнем тренировки заедно. В началото също не си спазвах режима както трябва. По принцип аз имам проблеми с сладкото. Общо взето бях доста пристрастена.
беше навик всеки ден да ям сладко. Просто не знам дали изпитвах нуждата или просто... Навика ти беше просто да се прибираш вечер и да ям сладко. Да ядеш сладко. И то точно, че вечер след работа, когато ми е спокойно. И реших да започна с нея. След като тренирахме близо вече колко 4 месеца, не съм яла абсолютно никакво сладко. Изключила съм го от хранителния си режим. За това време постигнах доста добри резултати. 7 кг съм надолу, 10 см съм свалила от талията и по 6 см от бедрата. Чувствам се страхотно. Благодарение на Марина. Мотивираме постоянно. Ако имам някакви проблеми, понеже случва ми се наистина да ми се прияде пак сладко, пиша на нея, че примерно искам да си взема нещо сладко. Тя се опитва по някакъв начин да ме мотивира, като ми казва, че съм постигнала доста добри резултати до момента. И просто няма смисъл да го правя това нещо, че това е нещо моментно, после ще съжалявам и наистина е така. Валя, преди 2 седмици включихме претренировъчни продукти преди сутрешното ти кардио за изгаряне на мазнини. Това, което включихме е юхимбето и зеления екстракт от зеления чай. Може ли да ми кажеш, има ли разлика по време на тренировка? Какво усещаш като цяло? Ами със сигурност има разлика. Усещам я. Така, енергията ми е доста засилена. По-тонизирано се чувствам, имам повече сили за самата тренировка. Дори чувствам, че не мога да спра накрая. Да. Потя се така по-обилно по време на кардиото сутрин. И за това време, през което ги пия, виждам, че съм изчистила повече. Определено корема ми се изчистил повече. Почти 2 кг са така? Да, почти 2 кг. Взеш ли някаква разлика в тонуса ти през деня на работа? Да, и през деня съм доста по-така свежа. Не се омарям толкова лесно, както преди. И като цяло добре ми действат. И 7 и 8. Добре, чудесно, значи 600 грама надолу. Добре. Със сигурност е само от процент мазнини. Много ясно. Така, Стела, минаха 2 седмици, откакто включи новия пак. За тези 2 седмици ти свали 3 кг. Новия пак за възстановяване и изгаряне мазнини. Искам да те питам, по-точно за липотропния Fat Burner и за юхимбето, как ги усещаш? Ами, видимо, изчистих корема, долната част, която всъщност ми беше проблем. Имам повече енергия, по-тонизирана се чувствам. Време на тренировка, имаш ли повече енергия? Да. Освен през останалото време, да. Потенето, по-лесно ли се потиш, да, по-лесно ли дигаш да. Пулс? Ами 10-та седмица, вече от началото на подготовката. 89,7 кг показва кантара, като си има предвид, че съм с маратонки, дрехи. Но все пак мисля, че резултатът е по-добър от предния път и нещата мисля, че върват правилната посока. Добре, имаме още малко време, така че мисля, че ще постигнем очакваното. Как е? Предния път нямаш никакъв прогрес.
В килограмите говоря. Чак никакъв. Да. Ми кило и половина, защото беше 97,8 преди път. Е, сега съм 96,3. Това е окей. Вървим малко надолу. Лека по лека. Лека по... Е, хубавите неща стават бавно в крайна сметка, знаеш. Да, да. Зависи. 47,8 грама. На тези килограми се чувствам добре, много по-добре. Макар че съм малко слабичка, поне така всички казват около мен, но аз съм доволна. В момента съм 58 кг. Предния път бях 59,700, което е супер. Това означава, че съм свалила още килограми 700 за 2 седмици. И съм си преизпълнила плана според мен, за Марина ще каже. Еми да, преизпълнихме го. Умишлено не ти промених нищо в хранителния режим, нито в кардиото. Промяната беше само в добавянето на хранителните добавки за изгаряне на мазнини и възстановяването на мускулатурата. И резултатът е налице. Значи аз с теб преди 3 месеца, като започнахме комуникацията чрез Body Constructor, малко бях скептичен, наистина. Онлайн програми, мислиш си, сега, нали, ще ми напиша нещо универсално, като за всеки. И реших се все пак, нали, да? Айде, да пробвам, искам, нали, мотивиран съм, нали. И всъщност това нещо супер много ме очуди, че ти искаш да знаеш всичко за мен, искаш да знаеш какво ям, как, защо. Колко време, нали, тренирам, кога тренирам, защо тренирам, какво искам да постигна. Първо, диалога между нас беше продължение на 2-3 дни, мисля, че изчисляваше, гледаше, нали, после вече с програмата, пак не ме остави. Какво става? Как върви? Добре ли е всичко? Да, добре е, ама тук е така, добре, ще покачиме, ще намалиме. Просто цялото това внимание, което ми отдели вече, нали, когато започнахме да тренираме с тебе, просто точно това ме очуди, че наистина имаше това, което говорехте и в предишните епизоди, нали, за персоналния треньор, за неговата мисия. Точно това правите и затова един обикновен човек като мене може, свързвайки се чрез вас, да почне да има такива резултати, нали, за кратък период и то действителни, по натурален начин, разбира се, нали. Стела, искам да ти препоръчам една хранителна добавка, сибирски женшен. Сибирският женшен е мощен адаптоген. Какво имам преди под адаптоген? Той се справа, адаптира се самия организъм, се адаптира към различни стресови ситуации от всякакъв характер. И намаля умората, вече помага при, както в нашия случай, при по-продължителни диети, при повече физическо и умствено, даже натоварване при смяна на сезоните и защо всякаква ситуация, която може да причини стрес или умора от тялото ти. Този продукт, сибирски женшен, който е разработка на Цветита Хербал,
би бил подходящ много за теб. Въпреки нулевия прием на въглехидратите по цяла седмица, се чувствам добре. Зареждането ми е достатъчно. Окей съм. Не изпитвам някакви сериозни трудности спрямо подготовката си. Според мен е, от сега нататък ще ми почнат трудностите, защото самото обезводняване е малко по-натоварващо за организма и малко по... се чувства човек смачкан, сплескан, изморен, изтощен. Няма сила. Все пак ние сме 75-80% вода и когато почнем да намаляваме това съдържание, организма усеща това нещо и няма как. Но за да излезем в супер форма, трябва да изчистим водата. Няма как. Днес искам да ти представя един продукт, който е изключително добър в качването на мускулна маса и мисля, че много ще ти помогне в тази задача, тъй като това е нашата цел. Този продукт се нарича Глистерон. Изключително много помага за белтъчния синтез, подобрява го и подобрява азотния баланс, повишава. Тъй като след като тренираме, мускулите ти знаеш, че се нуждаят от белтъчни аминокиселини, за да растат, това основния градивен материал. Този продукт много помага за усвояването, по-доброто усвояване, така че ще можеш да усвоиш повече аминокиселини, мускулите ти следователно ще бъдат по-захранени и ще имаш по-добри резултати. Назад във времето, последните 10 седмици от състезанието, най-трудното беше да гледам как хората ядат каквото си искат, аз да ям само месо. Сега никога не съм била в такава форма. Много съм доволна. Макар че околните и близките казват, че съм малко слаба, но аз съм доволна с резултата. На килограми била съм преди 2 години 47 кг, но тогава не се харесвах, защото бях skinny fat. Отпусната, пак корема и краката не си харесвах. Нищо, че кантара показваше по-малко килограми. Да, и това е разликата между това да се храниш здравословно. Да, и да гладуваш, и да пазиш безмислени диети. Мислиш ли на състезанието ще бъда 90... глупости 87-8 кг?
началник? Мисля, че ще стане. Аз го вярвам. Съвсем постижимо е. Всъщност аз го вярвам, не само мисля. Валя, ще ти предложа един заместител на кафето, понеже ти имаш непоносимост към кофеина. Предлагам ти един малко по-лек вариант. Комбинация на зелен чай с какао. Зеления чай и какаото с силни антиоксиданти дават един такъв много добър тонус и енергия през целия ден. По време на тренировката стимулират изгарянето на подкожни мазнини. Действа, както казах, много положително на нервната система. Забавяме старението и редица други положителни ефекти. В какаото има една подобно активно вещество, което е наподобява кофеина, но много по-лек и благоприятен ефект има върху тялото. Значи ще го пиеш само сутрин преди кардиото по една чашка. Ако надхвърлиме очакваните 90 кг и килограмите са разпределени по начина, по който трябва да бъдат разпределени, мисля, че още по-добре за нас. Ще преизпълним план. Най-трудното нещо през последните 10 седмици ми бяха събота. Шестия ден на нула. Променихме това, че от една страна увеличихме още въглехидратите, дадох му да яде колкото може повече от светло да яде, за да качим тези килограми, понеже той трудно се оказа, че качва. От друга страна, може би мотивацията, нали, последния разговор, който водихме, когато не бях доволен от него, може би оказа влияние. Забелязвам и бедни вече има някакви по гърдите. Явно този път се е свършил по-добре работата. И се представил по-добре, така че този път съм доволен, но се надявам това да не го кара да се отпусне и да продължава така сериозно. Целта за другите две седмици е да поддържаме това ниво, да поддържаме максимално тази мускулна маса. Тренировките вече стават малко по-леки, по-ниски работни тежести има, понеже риска от схващания и от контузии точно в този период, когато е най-намален процента подкожни мазнини и вода нали, е много рисков. Така че целта ни е просто да задържим това ниво. Така, намираме се в Фитмил. След средно-тежката тренировка съм ви избрала много вкусни менюта, които да храни, които да запълнят гликогена след
тренировката. Това, което съм избрала за след тренировъчно хранене и което ви, че днес ти е въглехидратно зареждащ ден. Съм ти поръчала бяла риба с броколи, сладки картофи и зеленчукова салса. На Стела, така ли че тя си яде всяка силова тренировка. На нея те съм ти поръчала салата от пилешко филе, бяла килова и 30 грама сахар. Прави кардио 7 пъти седмицата, пътека само, като ги редувам един път спринтове, един път само ходене. Избор също така не е лош. Избрал съм си от менюто 300 грама пилешко филе на плоча, 200 грама сладък картоф, 100 грама зелена салата, 2 пълнозърнести филийки и 2 ябълки. Ще се поглезя малко, така че чакаме поръчка. Хората около мен си мислят, че съм в доста добра форма, но в крайна сметка единствено Миро може да каже и отчаст Светка може би, дали съм бил в по-добра форма или не, но аз си мисля, че за сега съм в най-добрата си форма, т.е. повече килограми от преди, но съм в по-добра видима форма, визуална т.е. Ето, че нашите трениращи решиха да се заредят след своята тренировка тук в самия фитнес. Крис, колко често хапваш такива неща през деня? Ами, ако трябва да съм честен, доста често. Не се лишавам. Даже многото въглехидрати някой път ме притесняват, но явно ги изгарям, защото нямам кой знае какви проблеми, нали? Малко мазничах седа в областта на корема. Мисля, че все пак ще го коригирам, нали, за крайния срок, така че позволявам си, все пак моята цел е да качам килограми и мисля, че горе-долу ги разпределям по правилния начин, така че мога да се поглези и днес. Имам хляб, имам сладък картоф, имам салатка, месце, дал Господ всичко, така че освен да благодарим, така и да продължим с хапването, нищо друго не може да направим. Това ще направим. Момичите, вие? Гледам, сладко-сладко си хапвате, доста по-диетично, отколкото е Крис. Валя, ти какво ядеш? Хапвам в момента сладък картоф, зеленчуци и риба. Не зареждам, какво обяснява сладки картоф. Добре, как е храната? Супер вкусно е. Аз съм и доста изгладнял с тренировката и че всичко е супер. Различно, когато си поръчаш директно здравословно диетично ядене и ти го донесат готово, топло, друго е, когато си го извадих от чантата вече студено. Абсолютно, разликата е огромна. Преди всяка неделя имах читмил, сега нямам никакъв, имам само месо, краставички, броколи, нормално. Стела, ти какво си хапваш? Аз ям зелена салата, айсберг, стафиди, пилешко месо и киноа. Това е доста интересна манджичка, съчетана с салати, с киноа и плодове и прочее. Как е? Супер, след тренировка. Бързи въглехидрати, екстра. Когато ти сама се готвиш, всъщност през деня, как ядеш ти? Готвиш си за целия ден или? Ами най-често да. Сутрин приготвям месото за през деня или предната вечер. И си ходиш навсякъде с кутийките от вкъщи? Да. Добре, има ли разлика храната, когато сама се приготвиш или когато ти се наложи всъщност някъде да ядеш навън? Ами има
да. Аз доста правя си я как трябва. Навън не винаги мога да бъда сигурна по-точно, примерно месото, как са приготвили. С подкрепата на Фицпо, протинови барове от ново поколение. След изморителния позинг и тренировката на Миро дойде време за ядене. Техният треньор Дани Славов беше подбрал специални ястия за родословната кухня на Fit Meal, които, разбира се, бяха съобразени с техните хранителни режими. В оставащите три критични седмици от подготовката на Кирил и Мирослав, Даниел Славов сподели, че храната им ще намалява допълнително, като въглехидратните зареждания ще бъдат все по-малки и все по-малки. Диетата през този период ще бъде в комбинация с увеличени кардиосесии. Всичко това, разбира се, ще цели да изостри мускулната дефиниция и да подобри кондицията на двамата участника в финалната фаза преди първото им състезание на 25 април. Мирослав сподели, че не харесва да се храни навън, както и да яде студена храна, което го кара да си готви ежедневно по няколко пъти. Именно това е и част от цената на успеха според самия него. Този път обаче той остана доволен от храната и въпреки оскъдната порция от пилешко краставици лимон, той демонстрира оптимизъм за последните 3 седмици от подготовката си. Кирил от друга страна получи пулешко с ориз от неговия треньор и макар че това бе почивния му ден, той трябваше да зареди с въглехидрати и да се възстанови подобаващо за идната седмица. Той също не скри задоволството си от топлата храна след тренировка, което е нещо изключително рядко при него, имайки предвид отговорностите около управлението на неговата фитнес зала Rocky Fitness град Севлиево.